В името на Аллах, Всемилостивия, Милосърдния. За какво се питат един друг? За великата вест, за която са в разногласие? Ала не, те ще узнаят. И пак не, те ще узнаят. Не сторихме ли ние земята да я постеля и планините подпори? И ви сътворихме подвойки, и сторихме съневи за покой, и сторихме нощта покров, и сторихме деня за препитание, и съградихме над вас 7 непоклатими небеса, и сторихме слънцето горящ светилник, и изсипваме от дъждовните облаци обилна вода, за да извадим чрез нея зърна и растения и гъсти градини. Денят на разделението е уречен, денят, когато се протръби срога, и ще дойдете на тълпи, и ще се разтвори небето, и ще стане на двери, и планините ще бъдат раздвижени, и ще станат на мираж. Адът е в очакване за престъпващите, място за завръщане, където ще останат столетия. Не ще вкусят там нито прохлада, нито питие, освен вряща вода и гной, съответстващо въздаяние. Не се надяваха те на равносметка и взимаха за пълна лъжа нашите знамения, но всяко нещо вписахме в книга. Затова вкусете, не ще увеличим за вас друго освен мъчението. За богобоязливите има убежище, рая, градини и лозя и красиви девствени връстнички и пълни чаши, не ще чуват там нито празнословие, нито лъжа. Въздаяние от Твоя Господ, достатъчен дар, Господа на небесата и на земята и на всичко между тях. Всемилостивия не ще могат с Него да говорят. В деня, в който духът Джибрил и ангелите ще се възправят в редица, не ще продумат, освен комуто Всемилостивия позволи и той правдиво ще говори. Този е денят на истината, а който пожелае да търси пристан при своя Господ. Предупредихме ви за близко мъчение в деня, в който всеки ще види какво е сторил преди с ръцете си, и неверникът ще каже: „О, да можех да съм прах!“